Все повече българи купуват употребявани стоки. Но пазаруването на дрехи на килограм понякога, освен изгода, крие и рискове. През какъв контрол минават носените дрехи? Провери Георги Георгиев в На твоя страна. Добър вечер. Магазините втора ръка дрехи в страната са над 4000, като само в този магазин всяка седмица идват между 3 и 3,5 тона дрехи, което са близо 15 000 артикула, виждате, за седмица. Какъв е пътят на дрехите втора ръка и опасни ли са за здравето ни? Гледайте. Тук може да намерих неща от хубави маркери, които за здрави дрехи. Дрехите пристигат натоварени в огромни контейнери на пристанищата в страната. Преди да достигнат до тук, се събират от фирми за разделно събиране и преминават през санитарен контрол. Влизаме в една от големите бази, за да покажем пътя им до магазините. В момента можете да видите как се разтоварва един контейнер. Месечно тук се обработват между 700 и 800 тона дрехи. По-качествените остават за продажба тук, а другите се изнасят за трети страни. Индия, Пакистан и Африка. 60% от артикулите реекспортираме, около 30% са предназначени за българския пазар и 10% рециклираме. Дрехите, които не са в добър вид, минават през пералния цех. Не трябва да имат някакви петна. Да не бъдат захабени. Внимателно се проверява и за дефекти. Да нямат дупки, да нямат мръсно. От сортировъчните бази на пристанищата чувалите с дрехи тръгват към складовете в страната. Ето тук специално съхраняваме в подобни чували стока със сезонност пролет-есен, високо качество. За безопасността на всяка дреха гарантира сертификат за дезинфекция, който трябва да е поставен на видимо място в магазина. Че са обработвани с определени биоциди, които са безопасни за човека и за потребителя. И има група стоки, които са забранени. Бебешки дрешки за деца под една годишна възраст, бански костюми, детски играчки и обувки. Ако дрехите не са добре обработени, може да се стигне до дерматити, алергия и дори инфекции, предупреждават експертите. Тази силна дезинфекция винаги може да остави и някакви следи по дрехите. Ползвайте два пъти програмата Изплакване. Връщаме се отново в магазина. Истинската истерия тук е при зареждането на нови стоки. Тогава битката е за всяка една дреха. Ловците на находки търсят артикули от световни марки. Нерядко след това ги препродават в интернет на много по-високи цени. Имам денам, паджами и рокля. 1161. Сред най-търсените и ценни находки са винтидж стоките, така наречените дрехи с история от 60-те и 70-те години на миналия век. Оборотите на магазините втора ръка дрехи вече минава 100 милиона лева, като голяма част от продажбите вече се реализират и през интернет. Информира Георги Георгиев.